Вале Тудов, мъже до 87 кг, Георги Велков, защото Митомир Павлов, мач за трето място. Хайде! На татами едно, те имат готов Светослав Теков, защото Ердоан Айдари. Thank you.
Шут! Ще излизат финал в категория 75 кг бокс мъже. Димитър Димитров срещу Даниел Рузан. Даниел Раждан, финал категория 75 кг мъже. Победител състезателя в Сениего. Това е победа!